Така, Роси ще изпълни още една песен, но не сама, а с две малки лъвчета от град Сопот. Това са Ева и Харитина. Те развиват своя талант в музикалната школа Карло Войс под ръководството на Анита Илиева. Много хубаво ги учи тя. И е много способна и композира музика и един чаровен, обаятелен човек. Половината от своя живот Ева и Харитина са прекарали в пеене. Сега ще питате защо половината? Ами защото те са на 10 години, а пеят от 5 годишни. Така че посрещнете Ева Харитина и Роси Кирилова с емблематичната песен Мики Маус! Браво, прекрасни! Нека аплодираме и децата от Тапия Денс Хаус! Браво, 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 браво! Сега ще се преместим няколко километра от Сопот в Карлово.